Викай, така, ние ги сменяме нещата. Ме аз къде отивам? Тук, където искаш иди. Че ние сме свободна страна. Аз мога да ви помогнем да на опътите къде, защото ние всъщност ще бъдем икономически емигранти. Да. Така, не мога да стане. Викам, добре, политически емигранти ще сме тога. Викам, че няма да, виж сега, трябва да, няма да стане смисъл. Ай, чао. Инсталация е да се изсереш у вас на двора или в центъра на хола и да извикаш съседите да го разгледат. Да го разгледат, да, това е инсталация. А перформанс е... Мен до тогава не ме пуска да излизам в западни държави. Завърших и... Пратиха ме на един голям и до ден днешен съществуващ световен театрален фестивал в Авиньон и не се върнах. Там ли остана? Да. Замини там. Да. И ти с френски, ти там си дома? Не. Що? Нали, добре с френски? Аз съм добре, ама тълко от това. Тежко хора говорят добре английски. Да, добре ли са в Англия, добре ли са в Щатите? Така. И добре, фактически какво се случи? Отиваш? Ми случи се. Отиваш какво Видиш, постояхме по фестивала. Намерих си там някакви неща да правя от фестивала. Бегахме със студентски билети, въпреки че не бях студент вече до Париж. Тогава не бяха толкова строги контролите. Тил в Париж, помогнаха ми едни хорица. Приютиха ме. Намерих си някакви неща да се показвам 2, 3, 4, 5 пъти. А работа? Защото тогава беше много модерно такива неравноделни ритми, някакви такива танци? Работи. Танци точно не, ама някакви пластики, нещо при пластики. Те французите са любопитни за такива неща. И ти какво си правил? Какво е това? Аз не го разбирам. Помогна ми един приятел с един запис на тупани пъти, играеш нещо. И пълно е с такива представления. Сега ти се чепатиш нещо, правиш някакви творчески инвенции. И като перформанс и сега, модерно перформанс. Да, перформанс. Нали знаеш коя е разлика между перформанс и... И кое? Инсталация. Много са разликите между перформанс и инсталация. Много ще ти обясна. Добре. Тук слагате ли червени точки? Вече не слагаме, бил майката. Добре. Разбър. Подсказвам филма. Така, отидох в Париж и то сладур, дето ме беше взел там, беше помогнал. Да. Мина някакво време. Викам, много ти благодаря, много готино беше всичко. Всичко добро ти желая. Викам, що? Нали ме харесваш? Той къде аз те харесвам? Ние не му държим една и съща програма тук. Приключи постановка. Викам, нали върви? Той какво като върви? Айде бе, ти е върви. Ще сложим друго. Викам, как ще сложиш друго? Но, нали, аз съм... Нали върви, бе, какво искаш? Вика, той нали има и други хора, бе. Вика, ти какво? Това вика да не е... Вика, тук е така, ние ги сменяме нещата. Ме аз къде да отивам? Тук, където искаш иди. Че ние сме свободна страна. Супер спокойно. Искаш ли да ти напиша препоръка? Мусумайка. Да, да писа нещо. Нещо, където и да отида, такъв си ти, аз съм от България, чак сега, имаш ли тук... Неравноделни ритми стъпан. Не, да, разрешително тук, ще изба. Значи, извади, па ще говорим. И почнаха един черни облаци да се събират, викам, тая работа не е. Това много бързо става. Това става за месец. Ти тъмън си решил да останеш. Аз почва. Реших, че мере пътя ми. Вече бъд начертан. Ставам си парижанин от всеки. Не точно така работа да ти кажа. Очевидно не. Тогава направих 2-3 глупости. Едното беше, че отидох Комеди Франсез. Това е тяхния народен театър. Така. Много любезно ме приеха хората. Викам, аз съм актьор. Отиде от България. Това ли? Кое? С препоръката, постановката? Не. Добре. Така не, имам диплома. Викам, аз съм актьор. България, ти е много хубаво. И какво? Викам, идвам, защото аз съм пълен отличник. В смисъл, парфе съм, идеално съм завършил там. Да. България, и идвам, защото викам си сега при вас ще по, дали, по свободен пазар и в Комеди Франсез ще чувствам много добре. Викам, какво да правиш в Комеди Франсез? Да играе. Тега, ама искате да се запишете, ние правим курсове. Викам, бе, какви курсове? Искам да играе. Ама, като не може така? Защото не може? Защото ние така не взимаме хора. Как взима? Кой народен театър взима така хора? Викам, че няма да... Виж сега, трябва да... Няма да стане смисъл. Ай, чао. Взимай тук препоръката и тия неща и където можеш. И минаха и тия опити. Май това става за един месец. Малко повече. И бяхме тогава, почти всеки ден се виждахме. Още един приятел остана с мен. Също известен български актьор към днешна дата. И двамата... Сложихме на кантар нещата и решихме, че нямаме им чини или да ставаме пазачи на паркинги на входове и тръгваме по този път, защото и двамата бяхме добри актьори и сме и до ден днешен.
Викаме, аз си ходим. И скачихме на влакчето, билетите половината бяха изгорели, бавничко, тръп. И тогава е следващата простия, даже имате една снимка, тук съм ви пратил от там. Еми, защото бяха изгорели, беше минала давността, срока на... Да. Помогнаха ни хорица, дадоха ни по някой франк, защото ние, който изкарахме, го бяхме опукали. И на връщане слизаме, правим ни прехвърляния през едни гари, през едни работи и гледаме спирка Монако. В Монте Карло има гар, между другото. Гарата е горе на майната си, горе в хълмовете, но има гар. Повечето хора не знаят, защото, както и в нашия случай, никой не слиза от влака, за да ходи в Монако. Няма такива хора. Да, аз съм ходил, не съм ходил с влака. Да. Никой не ходи с влак в Монако, но просто има една линия, която пътува горе от Ница към Генуа. Това е международна линия, но просто има една гара. Слизаме, викаме с Иван, следващия ден в Монако. Бати. Да. Докато да. Добре, слизаме. Бум, слиза. Никой няма. Гарата е по-малко от Подуене. В смисъл, няма за какво. Да. Лъсната като, какво ти кажа, като на някой баровец апартамента. Ма... Е, там няма да е друго яче, да. Сваляме си раничките, заключваме ги в ние работи, тогава можеше. И както сме с срезаните дънки, с фанелки лакоста, произведени в Пловдив. Те са без крокодилче, но... Няма нищо, да. Лакоста. И тръгваме да се разхождаме надолу и двамата. Били сме вече в Париж доста, да. В Авиньон, в Марсилия, в някакви други места. И вземи двамата в нея. Монако, дух свят. Стрес, чудовище. Там за пръв път видях участъци от асфалта боядисани. Нали? Да. Направени. В различни цветове заради някакви си... Както е ужас. Почваме, слизаме надолу. Първото нещо, да. Което виждаме, един магазин на Ламбурджини. И там е така. И си гледа. И вие като пиленцата от Монако отпреде. Так. И стои една кака вътре. Хубаво. Като стюардеса с един бизнес костюм. Господа, заповядайте. И аз мъдро... Ти с лакостата? Няма, то няма крокодил, че той имаше друго знак, че там. Да, както да. Ги резахме с бръснарски нощи. И, да не си личи, че си едно крокодилчето падна. Било, че пише родина, примерно, или нещо такова. И влизаме вътре и аз, за да успокоя жената, казвам, да. Вижте, да, ние само ще поразгледаме. Тя казва, ама аз не се съмнявам, заповядайте. Поразгледайте. Не ми е ясно, че... Тя е ясно, да. Да, и така. Разгледате ламбурджиницата. После слезахме още по-надолу. Монако е... Той е стръм, до водата, да. Така. Слезахме още по-надолу. Видяхме още 2-3-5 неща. Викам на Иван, виж, ние направихме грешка. Монте Карло се води друга държава. Да, така. Да взем да останем тук. Виждам едно ченге. Та си ни... хубави униформи и горе шапките са на едни квадратчета и ленти, такива, да. Добър ден, добър ден. Той, господа, с кого мога да ви помогна. Сега... И ти какво му кажеш? Ние идваме от България. Так, да. С влак. Да. И си иска да поостанем тук. Той имате нужда от хотел. Не. Не хотел, не. Обаче, мислим да поостанем тук, защото ми харесва и мисля, че мога да бъдем полезни. Тук ние сме актьори. Да. Тъй какво мога да ви помогна? Да на опътите къде, защото ние всъщност ще бъдем икономически емигранти. Да. Така, не мога да стане. Викам, добре, политически емигранти, ще сме тогава. Така не и така не мога да стане. Нашата политика, ние не приемаме емигранти в Монте Карло. Викам, вижи, ние трябва да намерим някакъв начин. Той каже, няма да има начин. Начин е да си наймете хотел, апартамент или нещо такова. В Монако, глупости, да. Ако вие търсите нещо през префектурата, т.е. някаква протекция като невъзвръщенци, трябва да се обърнете към Франция. Най-близкият град е Ница. Лесно може да стигнете до Ница. Има автобуси, има виско, дойдохте с влак. Окей. Така, значи, може да се върнете до Ница, тя е на 15 минути, вижте там в Ница, там има... Ще се обърнете към жандармерията, префектурата, там си има лагери, определен начин, да. Не, няма го направим, това е изгъснация.
Викам, това точно няма да го направим. Викам, вижте сега, господа, хубаво е да го направите, защото не е желателно да оставате тук, ако нямате хотел или настаняване. И ако аз или моите колеги се срещнем в край на денонощието днес отново, ви казвам, че тази среща ще бъде много неприятна, както за вас, така и за мен. Нема право там на... Значи, майка ще се ходим. Тръгваме. Връщай се на гарта. А къде ви е багажа през това време? На гарта? Гората си. Заключен, да. Ние обикаляме си ни малки такива чантета, защото имаме сандвич. Имаме сандвичи. Сме си направили разни работи. И то в... Париж е цигания и до ден днешен е така. Има голяма атмосфера, но е като всички големи градове. Градове винаги има къде да седнеш, да си извадиш там водичка, сандвич, да го сдъвчиш. В Монте-Карло не е точно така. Някакси не можеш да се шибнеш. В Париж не съм бил, но съм бил в Монте-Карло и Монако и знам, че там е. И като ходихме до двореца и до музея на Жак Ив Кусто, като почнахме да слизаме през градинка, има една градинка, един парк така на носа над пристанището и над плажа, и към тук някъде се ушумолим около дървета да ядем, ще хапнем на другите места, при уния газари с Ролс-Ройс, е абсурд, това ще на приберат. И търсим и намираме една много усамотена градинка, ма така с една панорама към морето и няма никой, направена си, ние алпине, момчета и ни пинизи, няма никой. Викам, така пич сядаме. Вадим, трябва такива, някакви консерви, някакви. И пристига една леля, направена като от филм, с прическата, с всичкото, с перука ли беше с прическа, но така, тук са много кученци. Погледна малко, така не се усмихнат. Пръднали деца, вика. Да. И малко така да настрани да си ядем нещата. Те отиде с кученцето, направи едно кръгче. Кученцето се изака. Изпишка се, оказа, че това е кучешката туалетна на парка под, това, под двореца. Ама на нас не изглеждаше като някакво вип място, защото така беше направено. И гледка, и поддръжка, и защо, да. И така. Да. За кученцето, да. Изялхте си нещата без никой да ви да има проблем с това, нали? Направихме и на лелята един перформанс. Обещая ти кажа. Значи, за разликата между перформанс, да, и инсталация, искаш да кажеш. Инсталация е да се изсереш у вас на двора или в центъра на хола и да извикаш съседите да го разгледат. Да го разгледат, да, това е инсталация. А перформанс е първо викаш съседите, след това клякаш през тях и се изсереш. Ето. И това. Перформанс. Така че направихме един перформанс там. Да. И какво кажете се вие? Навака се прибирате в България? Не, качихме се докъдето успяхме. Защото там с италианците после разбираш. Ти италиански ли? Тогава слабо, но сега по-добре. До Белград някак си се оправихме, от там нататък стана страшно, защото нищо не е валидно. Сърбите не ги признат и са прави хората. Те билетите изгорели. И накрая стигнахме до Ниш. От Ниш на стоп. Да. И след това от Димитровград пеша. До София. До София. И като стигаме на границата, понеже тогава все пак важаха едни други закони, да, като стигаме на границата, гледаме на границата някакво стълпотворение, в смисъл не е опашки, а некви хора, основно по-тъмнокожи, ходят като откачени от едната до другата страна. Ма не е така. На границата, на границата между България и Сърбия. Пренасват сигарите. Това е пренасват някакви бутонци. Сигурно въпрос е, че движението е както по Витушка. Да, за такова нещо става въпрос. И няма бариери, няма нищо. Какво става? И отиваме на границата, лепната една табела там вече, дето е българската част, да? Стачка. Те са в стачка. Гранична полиция и митници. И тия си просто. И всичко е дигнато, и нашите хора влачат ини работи с сини турби в двете посоки. И няма. Бизнес. Да, бизнес. Бизнеса кипи. Стачка. А на нас са ни изтекли, тогава имаше едно понятие изходни визи. Вече няма такова нещо. Разгледа. На нас са ни изтекли изходните визи, и френските и всичко. Значи добре, че не работят. И ние сме честни момчета. И отивам и хлопам на една врата и един, като он е понаучен комунизъм. Стои така. Кога? Понаучен комунизъм. Ние, защото ние сега се прибираме от Франция с колегата и ние
Кум вълнува тази работа ме. Та граничар. Нали, с паспортите тук. С, удари по един печат, нещо. Ти не виж какво пише там, бе. Не ме интересува. Кой където искаш. Ако искаш излизи, ако искаш излизи. Няма. Не работим. Добре. Държава. Се прибрахме.